Извърви километър с нейните обувки акция срещу насилието над жени днес на 8 март. Включваме отново Антон Андонов, който е на Витошка. Тони, към теб. Точно така, Мира. Много интересна акция ще има днес в 12, точно тук на булевард Витошка. Преди това обаче в 10 часа ще има една дискусия, която също е посветена на тази тема. За какво става въпрос в нея и кой ще участва, ще разберем от Теодор Стойчев, който е изпълняваш длъжността ръководител на информационното бюро на Европейския парламент в България. Да, днес ще проведем дискусия, която ще се фокусира върху насилието срещу жени и начините за борба с него, като ще се фокусираме върху европейските мерки, които да се вземат в тази насока, тъй като има наистина предложение да се приеме европейско законодателство, което важи във всички държави членки. Гост ще бъде европейския депутат доктор Антония Първанова. Ще си говорим също и с жертви, с жени жертви на сексуално и на физическо насилие. Така че ще бъде тежка, но интересна и важна дискусия. Освен, че всички мъже, които се включат в това шествие, ще вървят в такива обувки, като тези, които ние носим, жените, които подкрепят каузата, ще получат боксови ръкавици. Какъв е този символ и какво означава всъщност? Той ще разберем от Деница Петрова, която е визуален артист. Добро утро! Добро утро! Боксовите ръкавици са част от една инсталация, която ще бъде също тук, в близост до мястото, на което мъжете ще получават своите обувки. Тя съдържа голям брой ръкавици и на всяка една от тях има лепенки, на които са изписани статистики, свързани с българските жени. Символът ръкавицата в този случай е нещото, което всички жени преминават всеки ден, битката, която водите всеки ден, надявайки своите невидими ръкавици, и се надяваме, че дамите, които придружават мъжете днес, ще дойдат тук, ще прочитат статистиките и ще вземат една от тях. По статистика, всяка четвърта жена в България е жертва на насилие. Това ли е причината да се включи в акцията? Ще попитам и Мартин Ангелов, известен още като циничния елф. Конкретно аз не съм привърженик на насилието, в каквато и да му е форма, особено когато става въпрос на жена, това вече е доста лично, така ми влиза. И независимо дали има личен мотив или не, такъв род действия трябва винаги да бъдат наказани или овъзмездявани по някакъв начин. И по подобен начин, давайки се публичност, гласност, стигайки се до по-голяма аудитория, се дава възможност на пострадалите, потърпевшите или в момента, които изживяват подобен проблем, така ситуация, да потърсят необходимата помощ от съответните хора, които могат да им подадат ръка. Така че това е моята главна нагласа. И честно казано, да се чувствам добре в токчета. Всъщност, нека да проверим. Не е толкова трудно мъж да върви в токчета, с токчета. Всъщност, дори на мен лично ми е за първи път, стъпвам доста странно все още, но мисля, че мога спокойно да направя няколко крачки без да се спъна. Не е толкова трудно, а е важно всеки един от нас, мъжете, да влезе поне за малко в обувките на жените и да разбере какво се случва с тях. Това е от тук за сега. Бъдете и с новините, където също ще има информация за това как протича днес шествието, посветено или всъщност посветено на кампанията срещу насилието над жени. Това е от тук.